За приготвянето на тестото са нужни топла вода, лъжичка оцет, лъжичка олио, половин лъжичка сол и 190 грама брашно. За да съм по-точно, съм измерила и температурата на водата. Тя трябва да е към между 35 и 40 градуса. Ако нямате термометър, може просто когато потопите пръста си в нея, трябва да е приятно топла. Водата, солта, олиото и оцета се смесват в купа, в която ще ви е удобно да забъркате тестото и се разбърква колкото да се разтопи солта. След това се прибавя около половината брашно. И се разбърква така, докато се оформи. Станалото брашно се изсипва на работния плод. И тестото от купата се прехвърля върху него, където се измества с ръце. Това тесто се приготвя много лесно и много бързо. От него може да се направят не само баници, родопската баница Клин. Може също да се направи тиквеник и всякакви такива други печива, които изискват разточени кори. Меси се, докато тестото поеме брашното. В случая аз съм засекла точното количество на брашното, така че трябва да се меси, докато го поеме. Това тесто е готово, е достатъчно за баница в тава с диаметър около 27-30 до 33 см. В края на месенето така почва да става по-трудно за месене. Понеже е мъничко, не може добре да се прегъва, както ако е едно по-голямо тесто, но няма значение. Важното е да поеме брашното. Тестото е готово. Нужни са само около 5 минути.